Това го приемам за комплимент в случая. Благодаря. Най-много обичам да пея за. Жени. Най-много обичам да пея в. В песни. Искаш да кажеш банета ли, не в песни? Винаги това чакам. Да, давай. Така, България е. Много хубава страна, страхотна природа, хубав въздух, казахме, чиста вода, силна храна, красиви жени. В България има бъдеще за. За всички. Музика... давай нататък. Музиката е. Музиката е магия. Искам да имам. Куче имам вече. Искам да бъда. Исках да бъда полицай, сега не знам какво искам да съм. Не искам да бъда. Не искам да бъда полицай вече. Бих променил. Нищо не бих променил. Не бих променил. Не бих променил всичко. Любим звук. И любима дума. Любима дума... Да я знам. Нямам, не знам. Много са. Хората трябва да мислят повече за себе си. И на финал не може да не кажем. Хора, бъдете със самочувствие, усмихнати и пожелавам ви всичко най. Ето, виж,